Вглеждали ли сте се в зимното вечерно небе? На него искат безброй звезди, но една от тях сияе с особена сила. Това е звездата на необикновените, талантливите хора, на тези от страната на талантите. Именно днес, звънливо, песенно, с тях ще ви отправя, мили зрители, красиви коледни, песенни и празнични послания. Намираме се само ден преди новата година. И именно в тези специални празнични дни, може би знаете, че всички произнесени на глас добри думи, пожелания, послания, мечти се сбъдват с магическа скорост. Честито Рождество Христово, честита Коледа, светли празници от екипа на предаването Ася в страната на талантите. Именно днес с моите колеги решихме за всяко телефонно обаждане да подарим подарък. Мисля, че е редно, защото е празник, а на празник като на празник. Така че, обадете се с добри думи, с добри послания. Поздравете нашия екип, поздравете близки и скъпи хора. Подарете добри думи в ефира на предаването Ася в страната на талантите. Започваме празничната поредица от песенни коледни послания, празнични, новогодишни, с една песен с така красивото име Коледа Бургас. Не бързайте да така да се смущавате от името Пловдив, Бургас. Трябва да ви кажа, че композиторът на песента, майстор Диомов, обеща лично до година тази песен да се нарича Коледа в Пловдив. В видеоклипа ще видите самият внук на майстор Диомов, Божидар, Тони Димитрова, вокална група Изгревчета. Нека да започнем Коледа в Бургас видео. Зимна приказка и пада сняг. Светло
Здравейте! Ето вече имаме първо обаждане на телефонната линия. Кой да чуем? Добър ден! Добър ден! Добър ден на всички! Много се радвам за повода, за моята песен Коледа в Бургас и за това, че толкова много хора ми казват, че им харесва тази песен, но това е сериозно за един творец, да му кажа, че песента му е добра. Много се радваме, че се чуваме в този момент точно лично майстор Дионов е на нашата телефонна линия. Преди малко аз казах на пловдивчани, че не случайно излъчваме тази песен, защото имаме обещания за следващата Коледа. А какво е това обещание да чуем? Не чух. Добре. Да кажа, че имаме едно обещание до година тази песен как да се казва, питам. Аз ще запиша друга песен, не тази, защото иначе ще спечеля гнева на бургазии, които са много ревниви. Така, новата песен за Коледа как ще се казва? Обичам Пловдив ще се казва, обичам Пловдив. Така, ние се радваме за възможността да излъчим точно днес тази красива песен Коледа Бургас, топла, топла, нова, красива. Благодарим така за доброто приятелство през годините, благодарим, че ни дали възможността пловдивчани да и се насладят днес. Светли коледни празници от нашия екип. Много благодаря, също пожелавам и на вас, на вашия прекрасен екип. Ние в течение на времето ставахме приятели. Аз не знам колко пъти съм участвал при вас, може би дозина, повече от 12 пъти, дано да не съм омръзнал на вашите зрители. Но винаги съм излизал от вас с чувството на удовлетвореност, с чувството на човек, който е прекарал прекрасни мигови при вас, Асе. И ти си чудесна и твоето шоу е чудесно. Аз съм страната на талантите. Боже, колко сполучливо название. Много сте готини и ви пожелавам още дълги години да радвате пловдивчани. Благодаря за милите и топлите думи. До скоро чуване в новата година и светли, светли, светли празници. Благодарим за приятелството и за всички хубави така, гостувания и обмен на красиви, красиви неща, енергии между нас. До скоро! Аз ви благодаря много. Нали може да ви поканя пред телевизора на първи... Да, разбира се. Скъпи майнички, пловдивски, скъпи приятели, на 1 януари от 10 сутринта ще се излъчи концерт в памет на Ваня Костова, тази прекрасна певица, която изгубих в миналата година. Така че гледайте и дай Боже да ви хареса концерта. Много бих се радвал, ако отзивите са положителни. Обязателно ще гледаме. 10 часа, 1 януари, BTV, един красив концерт на маестро Диомов, така и в честна негова годишнина и в така една малко по-тъжен повод. Ще гледаме обязателно. Благодарим за хубавото обаждане и до скоро. Скоро Пловдив, все така готини бъдете. Обичам ви. И ние. Така, Стефан Диомов в нашия ефир. Радваме се, че се чухме, защото именно неговата песен прозвуча. До година песента ще се казва Обичам Пловдив, както разбрахте всички. Предаването е Асия, страната на талантите. Обещахме за всяко обаждане днес да има подарък. 032-640-366. Следващ зрител. Ало, добър ден! Ало, добър ден! Здравей, прекрасна орисница на музикални таланти. Обажда се Веси Пасалиева. Искам да ти кажа, че изключително много те обичам и съм супер щастлива, че съм много голяма част от моя музикален път е минал в вашето студио. Затова искам да ти пожелая на теб и целия екип много здраве, късмет, щастие, радост, топлина, уют и обич. Много благодаря. Предполагам, Веси се обажда. Да. Благодаря ти много, Весенце. Взаимно е. Всичко хубаво, което така чуваме днес, се връща с пълна сила и към вас, нашите зрители. Светли новогодишни празници и да продължаваме да се виждаме по хубави поводи. Успехи в музиката. Да, благодаря. Щастлива нова година и нека 22-ра да бъде по-здрава и късметлиска за всички нас. Поздрави на всички зрители на Азия, страната на талантите. Благодаря много, амин да бъде. Веси Пашалиева ни звънна в нашия ефир. Една от така
една млада дама, която е прекрасна, която след малко само ще видите и в кадъра, защото не всички така коледни послания, които с любов ще пуснем към вас, нашите зрители, песенни, многогодишни, празнични, са изпратени от наши талантливи участници, приятели, дългогодишни на предаването «Аз е в страната на талантите». Както виждате, те дори започват да се обаждат. Днешното така издание, изваредно, празнично, новогодишно, за всяко, както виждате, обаждане, ще има торта, ще има календар, ще има комплект сладкиши, въобще хубави работи, така че освен да си обменим добри думи и красива енергия в ефира ни, имате шанса да получите и подаръци от екипа ни. Празниците са около нас, 22-а година настъпва само след ден. 032-640-366 е ефирният телефон. Освен по Пловдивска обществена телевизия, може да ни гледате и в нашата страница в Facebook, която носи името на предаването «Аз е в страната на талантите». Там се стримваме, или иначе казано, излъчваме на живо. Трябва да ви кажа, че не случайно днешното предаване, така образно казано, сме го под наслов, или сме го нарекли «Коледни послания», «Добри послания от страната на талантите», като продължение на един красив концерт, който нашия екип направи на връх Коледа на 25 декември на площада по покана на община Пловдив, и в който интересно е, че се включиха, освен наши дългогодишни приятели на предаването, се включиха и някои от гласовете на България тази година. Сега в кадър ще видите едни прекрасни млади хора, като Иван Иванов и Атанаска Исонай от отбора на Любо. Вени Цонева, която е дългогодишен приятел на предаването, но пък и миналата година беше в отбора на Графа. И Веси Пашалиева, която се обади, и Вяра Антонова ще видите в кадър, и да не пропусна някой. Ай, Боби Петрова, големият талант на България. Само преди да стартираме видеото, едно обаждане. Ало, здравейте! Ало! Ася, да знаеш колко много ми е липсва ти, колко много... Ох, но времето не може да залети това наше приятелство, което съществува. И аз се радвам, че от време на време даваш у нея хубави стари предишни срещи, които ни виждаме. Еми, това е нашата телевизия. Това е нашата Ася, която талант е на квадрат и на куб. Ох, колко много чакам да дойдете и така на добра воля. Аз винаги казвам, пожелавам хубави дни, срещи и хубави думи да си казваме. Както нашия пенсионерски клуб се казва «Блага дума», така нека всичките, които ни се обаждаме, ми с благи думи към нашата Ася, защото тя е таланта и около нея са само талантливи и хубави и благи таланти. А на моята любимка, много се радвам, че успява да се справи. Еми, това е, каквито са родителите, много естествено, че трябва да бъде и то детето такова. Ох, много думи трябва да се кажат, но стига вече, ти си знаеш, Ася, че ние те обичаме и жадуваме за нашите близки срещи. Благодаря за добрите думи. Новогодишни празници от мен. Благодаря. Атанаска Дамова, наш прекрасен приятел, зрител, дългогодишен, получава торта от екипа ни. Да. Както казах, всяко наше обаждане днес ще има подарък, така че торта за Атанаска Дамова, така моите колеги записват. Получавате торти, календари, сладкиши, за всеки ще има по нещо. Много сме щастливи днес, че имаме възможност, освен красивите песенни послания, да ви подаряваме и нещо така хубаво за празника. Нека сега да видим и обещаното видео от концерта, който сътворихме, Коледни послания по покана на община Пловдив, на площада на Коледа, в който се изявиха безброй гласове на България, големият талант на България, Боги Петрова, млади таланти, приятели на предаването. Да видим! Before I get too old, I don't remember it. So let's assemble it, reassemble it. Whoa, yeah.
скоро пускам първия си сингъл. Казва се Fake Love и в момента ще мога да ви я представя. За накрая съм избрал една много готина коледна песничка. Благодаря ви. Was it all a lie? I know I loved you, baby. Gave you all my heart. Който пожелае и да ви пожелаем отново весели празници, честита Коледа, бъдете здрави, обичайте се и нека през новата година, нека тя да бъде по-добра за всички нас и по-щастлива. Благодарим ви.
all the reason to keep connected through the season. We got the power of an hour, even bigger hearts and bigger souls. Видяхте минутки от нашия коледен концерт на площада. Както казах и преди малко, това беше и всъщност коледни послания от страната на талантите. Сега на линията вече имаме и зрител, който така изчака търпеливо. Ще го включим с удоволствие. Ало, здравейте! Слушам го, аз се. Здравейте! Трябва да обхрещавате това предаване. Усмивка! Предаването! Предаване усмивка. Приема се. Усмив, да. На талантите. Предаването усмивка на талантите. Ася, постоянно слушам вашето предаване и гледам по телевизията. Така, аз съм до Ансамбъл Тракия, тук е Кичук Париж. Ехе, поздрави на Ансамбъл Тракия. А, да. Защо 3-4 дена виждам центъра е мъртъв, няма трибуна да пеят, а Пловдив е втора столица, ние сме... Да, защо ни каните сега? С жената, аз съм на 76 години, с жената всяка вече излизаме пред Елхата, няма трибуна и хората ми задават въпроси на мен. А вика, защо няма ли? Винаги е имало така. Имаше на Коледа, на Коледа имаше 3 дни. На бъдни вечер Коледа и на 26 имаше и на обед и вечерта голяма сцена с много празници. А ние минахме на 2-3 дни, като беше. Те почиват по 2-3 часа. И хора се въртат около трибуната и няма никакво предаване. Няма... Това си е на общината политика вече, но трябва да ви кажа, че нашия екип направи прекрасен концерт. Да. Благодаря така днес, че ни звъните. Ще се радваме да продължите да гледате предаването усмивка и през следващата година. Предаването на таланти. Усмивка на талантите, да. Да, а кой се обажда да ви запишем само, защото получавате торта от нашия екип? Кой ни се обажда? Как се казвате? Какво се обажда? Аз съм. Той чунак на 76 години съм. Добре, благодарим ви за уваждането. Светли празници! Да си на вас и си жива и здрава и винаги усмивката крепи човека. Така е, съгласна съм. Благодаря много. Така, заповядайте да си получите още днес наградата от Пловдивска телевизия на улица Радецки 45. Това важи за всички зрители, разбира се. Така видяхте отзвук от откъси от различни изпълнения на наши приятели, талантливи на площада, пред общината, на връх Коледа. А днешното издание е като продължение. Коледни празнични, новогодишни послания, само ден преди
2022 година. Екипа ни с така радост, любов и с усмивка ви изпраща песените послания от наши талантливи приятели, участници в предаването Аз е в страната на талантите. Ще напомня, че се стримваме, излучваме се на живо и във Facebook. Там също може да ни гледате, да ни пишете. Разбрах, че вече някой е писал. Всъщност ще се радвам да имаме комуникация и там. А за всяко обаждане днес по телефона сме обещали, директният ни телефон, сме обещали подарък. Така че дерзайте, има време да се включите. Сега продължаваме с едно изпълнение, разбира се, много, много пак празнично. Санта Клаус из Камен Тотаун, това е Дядо Коледа идва в града. Разбира се, една много популярна коледна песен, а ще ни изпълни така една наша любимка, една наша приятелка, едно невероятно талантливо момиче, което вече има и свои възпитаници. Богдана Петрова, Боги Петрова, която познаваме от 8 годишна. Днес няма да пускаме едно видео, което тя казва, ще го пускате, когато стане въпрос за нея, как пее една руска песничка в студиото ни с две опашки, две панделки със своя баща. Но днес ще пуснем едно красиво коледно изпълнение от нея. Тя е вече певица, която може да си позволи да пее всичко. Обучава своите млади таланти в вокално-изпълнителско изкуство. От известно време вкарва така акценти към фолклора, което е прекрасно. И преди години, както всички знаете, тя спечели големия приз България търси талант. Но всъщност тя е талант, който много отдавна е спечелил, защото, както казах, тя има красив глас и може да си позволи да пее абсолютно всичко. Нека да я видим. You better watch now, you better not cry, you better not fall, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town, Santa Claus is coming to town, Santa Claus is coming to town. He's making a list and taking it twice. И така, видяхте Боги Петрова, едно красиво, красиво изпълнение в така нейен вариант, нейна стилистика, поздрави от екипа ни. Аз си мисля в днешния ден, че добрите думи, добрите послания са като дарове и са много по-скъпи от красиво опакованите вещи. А когато са произнесени пък от сърце и от така душа, те буквално отварят дверите на щастието в нас самите, в живота ни. И ние точно това правим днес с екипа ни. Стремим се да разтворим дверите на щастието към вас, стремим се да ви така направим деня, да ви усмихнем, както каза преди малко един наш зрител, да ви дарим най-добрите дарове, тези, които стоплят сърцето и душата. Добрите думи. И да ви излучим добри, красиви, изключително талантливи песенни послания от наши талантливи приятели, участници в предаването Аз е в страната на талантите. 20 години вече правим това предаване, 21. Не случайно употребявам толкова пъти думата приятели, защото се гордем с това, че всички наши участници обикновено така с тях ни свързва и прекрасно приятелство. И знаете ли, точно може би преди ден гледах един филм, някаква хубава синхроничност, който се наричаше Коледни послания. За едно момиче, което изпрати 5 картички на 5 много важни хора за нея в живота си и тези картички промениха тотално живота им, защото се случиха в такъв момент, че те свързаха с някой човек, дадена ситуация. Та, искам да кажа, че добрите думи не са случайни, добрите послания не са случайни. Обадете ни се с добри послания, виждам, че телефона звъни, да видим кой. Ало, здравейте! Здравейте! В света на Ася и талантите ли съм? Точно на място сте. Ами много поздрави от дъждовен Бургас. Уау! Това да не е Тони! Асинка! Леле, че хубаво! Каква изненада!
Ако си с ефир, скъпа моя. Да, с ефир сме. Е страхотно да внимавам да не използвам бургаски лафове, нали? Давай спокойно. Добавам се. Пожелавам ти на тебе, на целия екип, на всички, които с любов правите това предаване, тази любов да ви се връща стократно от всички верни твои зрители, ваши зрители, да продължавате да правите ефира и душите на хората светли и красиви. На всички, които ви гледат, да са много щастливи през тази година, да забравим сълзите, да забравим тъжните моменти и да гледаме с усмивка напред и дано Бог да ни благослови наистина и всичко да е по-добро от изтичащата година. Ох, че хубаво! Много ти благодаря, Тони. Значи Дъждовен Пловдив поздравява Дъждовен Бургас. Да, обаче тези признахме. Да, обаче тези хубави думи всъщност сгряват, топлят, украсяват всичко. Виж каква красива енергия произведохме така. Бургас, Пловдив, какво да говорим? А излъчихме Коледа в Бургас преди малко. Страхотно, да. Аз спокойно казах на Диомо, спокойно децата могат да минат и без мен. Той каже, как така без тебе? Могат и без мене. Нали там с розовото пълто, лекичко. Много хубаво. Значи Тони Димитрова, Изгревчета и Божидар. Така му сирахме песента преди малко. Много сте сладки. Данка ли? А знаеш ли, че Диомов се обади и каза, че до година песента ще се казва Обичам Пловдив. Еми да. Трябва си, защото в Пловдив приказни хора, приказни... Аз имам прекрасни приятели, между които си и ти и твоето семейство. Благодаря ти за което. Имам приказна публика, публика мечта. Така че, защо? Какво ни пречи да направим и коледна песен за Пловдив? Ето, споразумяхме се. Много ти благодаря. Светли, топли, празници в къщи, здраве, купища, щастие. И аз съм сигурна, че добрите думи, добрите неща, които си казахме сега, разтварят най-доброто и произвеждат най-доброто, проектират най-доброто в живота ми. На теб, на мен, на всички, Мило, които ни слушат. Целувки на всички, хубав следовец. И да знаеш, че за всяко обаждане днес имаме подарък, ще се погрижим да си получиш твоя в Бургас. Добре. Айде, чао и до скоро, Тони. Тони Димитрова, така, в нашия ефир. Толкова хубаво, когато такива светли хора ни звънят. И всъщност всичко това има смисъл. Както виждате, звънят млади таланти, звънят зрители, звънят така личности, хора, които са участвали. И следващо обаждане. Ало, здравейте! Здравейте, казвам се Любомира Джорба и искам да ви поздравя за прекрасното предаване. Любомира Джорова ли казахте? Любомира Джорова. Джорова, да. Добре, благодарим много, така че ни гледате. Искам да ви поздравя за шанс, който давате на моите таланти да се изявяват. Пожелавам много успехи на теб и целия екип и специални поздрави на група Art Cream. На Art Crew. Те след малко ще се включат в ефира, да не би да си от Art Crew. Да. Ето. Така, една красива коледна песен сме подготвили. Така, поздрави да, и от нашия екип на Art Crew и на Боги, който е невероятен и събира прекрасни, млади, талантливи хора. Благодарим много, приятели, за обаждането. Благодаря много. Така, една песен, но след малко ще чуем и на Art Crew. Ами, сега, след тези хубави обаждания, да пуснем в ефира ни следващото красиво коледно послание, песенно при това. Записала съм си Иде Коледа, песента на три прекрасно пеещи дами от Трио Сопрано, с които също ни свързва прекрасно приятелство и които ще урисат да бъде Коледа целогодишно. Защо не? Нека да я чуем тази красива песен, Иде Коледа. Така, с това хубаво звънче, между другото, по аналогия на Стефан Диомов и неговата песен Коледа в Бургас, която той се появява с едно звънче. Днес така една закачка. Така, за зрителите, които сега включват телевизорите, ще кажа, че се обадиха и Тони Димитрова, и Стефан Диомов. Може би ги провокирах и с това, че пуснаха Коледа в Бургас. А освен това, те са и невероятни приятели на нашето предаване. Звънят много наши зрители, звънят наши участници. Сега в Фейсбук страницата много държа да прочета какво ни е писал Боги Райков, Богомил Райков. Хей, искам да поздравя целият екип на предаването, което толкова години помага и дава поле за изява на младите таланти на Пловдив и влага сърце и душа във всяко свое
свое предаване и мероприятие. Пожелавам на всички от екипа и на всички приятели на предаването много здраве и безброй успехи през новата година. Нека всяка една мечта бъде урисана с успех. Поздрави и светли празници! Това е Богомил Райков, един млад човек, който събира в проект Art Crew други пеещи и прекрасни таланти. И пак имаме телефонно обаждане. Ало, здравейте! Ало, здравей, скъпа Атенце! Кате Тенева се обажда. А, здравей, Катенце! Слушам! Много, много се радвам да ви гледам в последния ден на отиващата си година. И искам от сърце да ти пожелая на теб и на всички, от целия екип, който прави това разкошно предаване за младите наши таланти и вече пораснали, и вече певци на сцените на България и по света, да сте много, много здрави, душичка, да бъдете вдъхновени, да търсите, да не спирате да ни показвате толкова хубави малки и пораснали деца и певци, таланти на нашия град. Ние също минахме оттам. Ние сме заедно с теб от 21 години вече. Точно така е. Така е. Затова приеми поздравите на всичките момичета, които сега се готвят за утрешната вечер, за поредното си разкошно участие, и Начо също така, и Даниел. Всички работят и вървят по своя път. Нощи бяхме с Сонка в ефир, си попяхме и си говорихме. Специални поздрави от Соня Мембрено. Благодарим много. След малко ще пуснем и нейно изпълнение. Нали знаеш колко си обичаме тук? Да, да, слънца хубави. Нека усмивките ви никога да не слизат от хубавите ви деца, Асенце. На всички вас, на всички, бъдете здрави. Да си пожелаем до година наистина да можем да се прегърнем, да се целуним, както винаги е било. Да бъде. Толкова ми се иска и на мен, толкова ми липсва тази близост и хубавите ни празници и всичко, което заедно правим толкова години. Обичи от нас, Катенце, ти ни бъди здрава. От целия екип. Дай Боже. Дай Боже, за да можем да се виждаме вече наистина и да напълним това студио, както винаги е било. Всички заедно. Благодарим ти за топлите думи и ти, разбира се, получаваш подарък от нашия екип. Така, още днес може да си го получиш, ще се разберем после как. Катя Тенева в нашия ефир. Благодарим много за хубавите думи. Толкова така ни е топло и светло днес в последното за тази година изварено издание на предаването Аз и в страната на талантите. И всъщност, така както виждате, телефона е изписан на екрана. Може да звъните, може да ни пишете и във Фейсбук. Всичко ще прочетем и ще кажем. Толкова се радваме, че се обединихте около тази наша идея да са красиви посланията, да достигат до хората, да топлят някой. Може да поздравите и дори близки, скъпи ваши хора. Може да споделите мечтата си в ефир. Нали знаете, че имаме една хубава рубрика мечтателна? Когато пуснем мечтите в ефира на предаването Аз е в страната на талантите, те се случват. А пък, колкото и клиширано да звучи, все пак по празниците, коледно-новогодишните, чудесата са най-много. А при нас 21 години те не спират. Така че днес със специалното ни издание, красиви празнични послания от страната на талантите, така си правим едно последно. То не е равносметка, по-скоро едно взаимно приятелско предаване. Вие не се обаждате, ние ви подаряваме подаръци и красиви песенни послания. Сега следващата песен, която ще прозвучи, е Да бъде Коледа. Нека да бъде Коледа, по възможност целогодишно. В кадър ще видите Веселина Пашалиева, която си има и така артистично име Веси Джей, която звъня, може би в началото още на днешното издание, която е невероятен наш приятел, много си обичаме, която има и свои възпитаници, така музейна музикална школа Асеновград, и ги възпитава така в вокалното и изпълнителско изкуство, която има и свои проекти и работи над нови албуми и въобще се развива прекрасно. Нека да видим песента Да бъде Коледа. Ще кажа, че клипът е дело на един наш обичан колега Антон Антонов, който всъщност тръгна по творческия си операторски път именно от студиото и предаването Аз в страната на талантите. Та да видим Да бъде Коледа. Блести звездата ярка и голяма, блести надежда в човешките очи, и тръгват с вяра хора.
хората към храма, защото знаят, Бог ще се роди, Бог ще се роди. Че Бог ще ни прости. Да вярваме, че Бог ще ни закриля. Да вярваме дори и да грешим, че пътят ни оставя своя диря. Видяхте хубавата песен Да бъде Коледа, Веси Пашалиева и нейните възпитаници и красивия клип дело на Тони Антонов. Истинска наслада. Благодарим много за хубавото послание от Веси. А сега на телефона вече си имаме още един зрител, приятел на предаването. Тя ще се представи всъщност. Добър ден! Кой е на телефона? Ден. Невена Кичукова на пеещите Котенца, ръководителката. Добре дошла в ефира ни, Вени. Слушаме те. Честито Рождество Христово, Ася! Благодаря. Бъди здрава! Винаги така усмихната, лъчезарна, позитивна. Всичко най-добро пожелавам от сърце на теб и на това прекрасно предаване Ася в страната на талантите, което целият ви прекрасен колектив, целият екип на Пловдивска обществена телевизия, което реализира начало с режисьора Петър... Алексиев. Петър Алексиев, да. И всички останали момчета, които работят в апаратната. На всички пожелавам от сърце здраве, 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 а всичко останало то ще се нареди такова, каквото си го искате. И тази трудна година, която мина, поздравления за целия екип отново, че можахте да реализирате толкова предавания и да дадете възможност на много таланти от Пловдив да се изяват на вашата сцена. От това по-хубаво няма. Така радост е за децата, радост за родители, за близки, за приятели.
на целия колектив. Още веднъж. Здраве, успехи и весели празници. Благодарим ти, Вени. Весели празници от екипа на предаването Аз е в страната на талантите. Всички, както се изрази от апарат на водеща и целия ни екип, към Невена Кичукова, главен художествен ръководител, вокален педагог, композитор, автор на всички песни на детска вокална група Пеещите котенца. Благодарим за съвместната работа. Получаваш торта от нашия екип. Така, благодарим ти за хубавото обаждане. И сега е най-изненада за теб. Ще пуснем изпълнение именно на твоите сладки възпитаници. Приемаш, нали? Да, радвам се. Така, благодаря ти много. Ами, колеги, предлагам да реагираме след това хубаво обаждане. Така или иначе, днес излучваме красиви коледни, новогодишни, празнични послания от наши участници, приятели, така още талантливи хора. Сега ще видите в кадър детска вокална група Пеещите котенца, които също бяха част от концерта ни на площада Коледни послания и които са невероятни наши приятели, както се изрази самата Невена Кючукова. С екипа ни през годината реализирахме максимален брой външни изяви на открито, за да може децата и младите таланти да имат своята изява, част от която бяха и детска вокална група Пеещите котенца. Нека да ги видим! Така, видяхте хубавото изпълнение на детска вокална група Пеещите котенца. Ами, да, днес ние излъчваме послание към вас и ви подаряваме различни хубави неща. Вие ни връщате с хубави обаждания. Толкова се радвам, че телефонът не спира да звъни. Това е прекрасно. Аз си мисля, че думите са големи пътешественици. Те са стари като света и не се променят. Но всъщност ние се променяме чрез тях. Ние хората. И затова е важно да ги обменяме в така с хубава енергия в ефира ни днес, в последното издание на Аз е в страната на талантите, което с така радост и обич подготви нашия екип към вас, нашите зрители. Има още време да се включите. Знам, колеги, че в Фейсбук пишат, имаме ли да четем нещо по Фейсбук? Добре, след малко ще прочетем, се събрали си там послание 032-640-366. А следващото песенно послание е подарък от едни момичета, които много обичаме, Compact Voices. Така че сега с така светло чувство, с обич и радост ще изпратя поздрави за Светлина, Ивелина, Рамела и Желязка. И да видим тяхната песен, отново коледна, празнична, в дните между Коледа и Нова година, това са най-хубавите възможни песенни послания. Този път песента се нарича Коледа е пак и е много-много пловдивска песен. Нека да я видим. Час да се преклоня и да простя, и да простя, да се преродя, да се преродя простите неща и да се покая пред света. Коледа е пак, Коледа е пак, ражда се звезда. Светлина, светлина.
неща, гре светлина, светлина. Този свет бам, бам, час, бам, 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 и молитва казвам за света. Трябва да реша този свет бам, час, да се преклоня и да пустя. Звезда, звезда, падналия мрак дава светлина, светлина. Коледа е пак, всички сме добри, всички сме добри. Простите неща, гре светлина. Така, поздрави за момичетата от Compact Voices, от нашия екип. Сега какво става във Фейсбук? Ивета Василева ни е писала: поздравявам аз и целия ви екип и пожелавам още много прекрасни предавания, изпълнени с радост и музика. Благодарим много. Аз обявявам, че на цялата група Art Crew подаряваме торта, така че някой да се погрижи, може би Боги, Райков да дойде да получи, да се почерпите за празниците. Силвия Радулска: весели празници, бъдете благословени, сърчица имаме. Ето и Силвията получава сладкиши от екипа ни. Благодарим с обич за хубавите думи. Виждате, телефон е изписан на екрана. В началото имахме лавина от телефонни обаждания. Имате време да се включите още. Раздаваме хубави подаръци днес, сладки, вкусни, както и календари от екипа на предаването Аз е в страната на талантите. А сега предстои да чуем песента Нежна фантазия. И всъщност тя от репертуара на италианската група Il Divo. Едни прекрасно пещи така мъже, в които така да покоряват света с красотата на своята музика. Тази песен ще ни представи Денислава Станева, която има изключително красив оперен сопрано глас, която е наш приятел. И така искам ми се да зачета малко. Песента е много красива. В мечтите си виждам един справедлив свят, изпълнен с честност. Мечта е за души, които са винаги свободни, като облаци, които плуват по небето, изпълнени с човечност в дълбините на душата. Една красива песен от репертуара на Il Divo ще чуем в изпълнение, още веднъж да кажа, на Дени Станева. Нежна фантазия. Bye.
така, видяхте хубавата песен Нела Фантазия, така от репертуара на Ил Диво. И сега така продължаваме с красиви послания от страната на талантите. Коледно-новогодишни. И имате още малко време да се включите на нашия ефирен телефон 032-640-366 или да ни пишете във Facebook за всички така контакти, независимо дали Facebook или в ефира на предаването. Позвоните, получавате подаръци. Торти, сладкиши и календари от екипа на предаването. Аз в страната на талантите. И всъщност сега предстои да видите следващото изпълнение, но искам да кажа 2-3 думи, защото в кадър ще видите Соня Мембреньо. Преди малко звънна Катя Тенева, тя е нейн вокален педагог и така Соня познаваме от 12 годишна, за първи път изпявам топъл дъжд на времето в нашето студио, но тя толкова се разви, толкова порасна в музикално отношение, свързвате сигурно с редица така музикални, национални формати, където тя се изяви прекрасно. Тя беше дълга част от живота си, казва, че високопарно, но дълги години беше и солист на бенда на комиците. В момента е в Америка от години 4-5 и така е част от момичешкото трио Jersey Girls. И има страхотна музикална кариера. Така именно тя ни подари хубави думички, ни изпрати и така ни изпрати една коледна песен от тяхен концерт. Сега предстои да я видим, ще го направим с радост. Поздрави и обич за Соня Мембреньо, поздрави и обич за нашите зрители. Ето красивото коледно следващо послание. Да го чуем. Асенце, много ви обичам и теб и целият екип в страната на талантите. Просто сте такова огромно, сърдечно, прекрасно семейство. Пожелавам ви, продължавайте да откривате талантите. Продължавайте да им давате този лъч светлина, да се развиват, да се показват. Прекрасни сте. Имате такова хубаво, хубаво чувство там. Много ви обичам. Много съм научила от вас. Сега ще ви изпратя една коледна песен, която ще пеем с моите момичета от Jersey Girls и Infinity Band. Тя е песен на Trans-Siberian Orchestra. И с нея ви пожелавам да помните винаги, че мечтите са в нашите ръце. Много ви обичаме и силно ви прегръщаме.
Така, видяхте прекрасната Соня Мембрено и момичешката и група Jersey Girls. Поздрави от Америка към нас. Обратно върват и нашите поздрави с обич нататък. И докато тези поздрави дойдох от Америка, следващият наш така посланник на доброто и красивото е от Япония, който пък е дошъл в България да учи гайда. Става въпрос за Ютака, един наш невероятен приятел, който преди години много често гостуваше в нашето студио със своята гайда. И даже ни е споделял, че много често е заставал в центъра на Токио, изважда си гайдите, започва да свири и японците го гледат и странно, и с възхищение. А той именно с думичката възхищение се отнасяше и се отнася към българския фолклор и гайдата. Не може да имаме така празнично предаване без да включим български фолклор и то по този екзотичен начин, защото ще ни го представи японецът Ютака. Ще чуем негово изпълнение на черешко чорна вишничко от Родопския регион. Така, нека да го чуем и видим, прекрасен е. Още ли изпълниш? Значи, любимата ми песен родопска, черешко чорна вишничко, много хубава песен. Много хубава. Само да те попитам, как мислиш, трябва ли да си близо до родното място, за да можеш да изявиш таланта си, или това няма значение, важното да искаш нещо много силно? Бе, да, ма няма значение. Много. След като си тук при нас в България и свириш родопски песни. Добре, много аплодисменти, Ютака! Видяхте едно хубаво изпълнение, така напълни душата. Японец засвири родопски фолклор. Всъщност, сега ще останем на темата фолклор и предстои да видим нещо интересно. Така, може би след първоначалната лавина от обаждане, така имаме време да си пуснем всички коледни послания, но и ви имате още малко време да позвоните. Но да кажа сега, че сме подготвили най-изненада. Ще видите в кадър двама големи музиканти, всъщност, които няма да свирят, както са известни с това, което могат, ще пеят. Става въпрос за Никола Илиев, големия кларинетист и лидера на Конушевски народен оркестър, и големият кавалджия Теодоси Спасов. Така, на видеото от нашия фонд, интересното е наистина, че те няма да свирят с инструментите си, а ще запеят песента Гано Мъри. Поздрав за всички наши зрители в днешния празничен ден, само ден преди 2022 година. Отправяме красиви послания към вас, мили зрители, а пък вие ни отвръщате с добри думи по телефона и получавате подаръци. Да чуем сега Гано Мъри. Гано, гано, бела, гано, мъри, що не стане сутрин рано, що не стане сутрин рано, мъри, да прометеш рабни двори.
Хайде, момчета, давайте да чуем. Дружина ми беше юначе, чобановски одар кехае. Дружина ми беше юначе, чобановски одар кехае. Гано, гано, бела, гано, мари, што не стане сутрин рано, што не стане сутрин рано, мари, да пометеш явне двор. Колени! Така, видяхте една хубава песен, Гано Мари, импровизирано, както се случват нещата в нашето студио, по възможно най-приятния начин. Така, Теодоси Спасов, Никола Илиев и аз Антонова. На моменти се включвам с пеене, не че мога толкова, но аз съм артистичен човек и обичам така да изживявам всичко. Емоционална съм и то е хубаво и ми отива. Както каза един наш жител, с усмивка всичко се получава, когато е с добри намерения. Предаването е аз със страната на талантите, а днес той под наслов добри, красиви, празнични, новогодишни, коледни послания в ефира на предаването. Като продължение на нашия красив коледен концерт от 25 декември на площада пред общината. Ние ви пускаме красиви коледни, но новогодишни песени и послания от наши участници, а вие, нашите зрители, звъните на телефона и ни подарявате добри думи. Имате още 15 минути да се включите до края на днешното издание, да получите торти, сладкиши, календари, още от всички хубави неща, които сме ви приготвили в последното за тази година издание. А пък аз с радост ще обявя и следващото изпълнение. То ще бъде на квартет Белканто. А пък нас ни свърза така лично приятелство с Теодор Батуров, който е от квартет Белканто, който от години познаваме, който е многократно участвал десетки пъти в предаването Аз в страната на талантите и който всъщност е така в различни варианти, в различни формати е така се развивал и като музикант, и като творец. Спомням си го студентското дружество, сдружение на така хора на изкуството Хармония. Пял и в църковен хор. Студиото е така присъствал, пял песни от репертуара на Любе. Завършил и така Пловдивския университет по джаз изпълнителско изкуство. Идвал и с доктор Майя Бошева. Пял в студиото Синева. Една много красива песен, даже това е емблематично така от нашия фонд, негово изпълнение. И участник в големите национални формати музикални, които обикновено нашите така участници талантливи продължават пъти си нататък чрез тях. И именно чрез тези национални формати той стигна до сформирането на квартет Белканто. Така че те ни изпратиха своята песен Друг герой, която е много красива и която със сигурност ще ви докосне, защото и клипът е много красив. Поздрав, мили зрители, с следващата песен Друг герой. Приказка ще ти разкажа, сам избрах да съм рицарят герой. Ти решаваш как да помилваш и накажеш днес с капчица любов. Мене ли или някой друг? Друг герой, мястото ми взе. Приказка вечна е като земята, времето дори няма тази власт.
профил върви. Сменя само имената днес. Двамата сме с те. Утре ще бъде някой друг. Друг герой мястото ми взел. Спри и на край света пак с тебе ще вървя. Сън да стане и наяве пак. Рицарят ще съм и герой. Все ще те обичам приказно до край. Така. Сега, видяхте една много красива песен. Предполагам, долавяте красивата енергия днес. Изпращаме с радост и обич красиви послания към вас, нашите зрители. Песенни, коледни, новогодишни. И всъщност, вие пък, нашите зрители, ни ги връщате с пълна сила. Така сега по всъщност Фейсбук и Десислава Маринова се включила със свои пожелания към екипа ни. Благодарим от сърце. Тук вече имаме списък. Само, може би, след една песен време ще изчетем всички, които получават награди от днешното предаване. А имате така минутки, буквално да се включите, корешите. И е хубаво днес до 5:30 до 17:30 да дойдете да си получите наградите, защото след това така телевизията излиза малко в отпуск, нормално е за нова година. И сега, един много сладък новогодишен поздрав пристига от Москва. Това са нашите приятели Радиана, Коцето и Ива. Радиана за дума, Константин Работев и Ивена, която е тяхна дъщеричка. И тримата са безкрайно успели в Москва. Радиана работи в школата с таланти Непасяда и в която тя е вокален педагог и жени огромни успехи. Константин Работов, Коцет пък беше част от момчешка група дълго време. Той се изявява и така също като вокален педагог и като журира много музикални конкурси. Въобще е име в Москва. И Ивена, която от тяхна дъщеричка върви все по-уверено по пътя на музиката, има своите огромни успехи и в тяхните национални музикални формати в Русия. Та тези наши приятели, които познаваме от 20 години, които са гостували безброй пъти в страната на талантите, изпратиха своя поздрав, една весела така интерпретация на коледно-новогодишна песен. Да ги чуем и тях. Благодарим ви, приятели, поздрави от екипа ни и пак с вълшебното звънче въвеждаме следващата песен. You better watch out. You better not cry. You better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list, he's checking it twice, he's gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is
is coming to town. Празници! Една много весела, хубава песен. Поздрави на Радянка, Коци и Иве. Прекрасни сте, обичаме ви, приятели. Сега аз ще прочета списъка с всички обаждания и всъщност тези хора, които ни писаха дори във Фейсбук, обещахме подаръци, така че Стефан Диомов, ще му пратим обязателно сладкиши от Пловдив. Веси Пашелиева също получава сладкиши от екипа ни. Атанаска Дамова получава торта. Стойчо Наков получава торта. Тони Димитрова също ще получи своя подарък от Пловдив за нова година, сладкиши от екипа ни. Богомил Райков също получава торта. С нея той ще си почерпи своите приятели от Арткрю. В тази връзка се обади и Любомира Джорова. Тя също от Арткрю. Ще им подари ми календар за така, цялата група от нашия екип. Катя Танева получава сладкиши. Ивета Василева получава сладки. Силвия Радулска получава сладкиши. Невена Кичукова торта. Десислава Маринова, която ни поздрави току-що и в Фейсбук, получава сладкиши от екипа ни. Мили наши приятели, така хубаво е да дойдете днес до 17.30 в офиса на Пловдивска обществена телевизия на улица Радецки номер 45 да си получите наградите, защото след това следват и почивни дни, пък и да имате да си сложите хубави, сладки, вкусни неща на трапезата. Сега ще прозвучи още една песен, така обещали сме хубави изпълнения днес. Така, между време ще кажа, че от музикално студио Арткрю се обадиха и ни писаха много талантливи приятели. Благодарим ви и продължавайте да дезайте, да правите толкова красиви неща. Арткрю и хубавата тяхна песен Приказна Коледа, с която винаги свързвам, че приказните неща в страната на талантите са като празниците. Дори се случват още по-красиво, защото мечтите при нас се сбъдват. Нека да чуем Приказна Коледа, Арткрю. Звънчето!
Красива, красива коледна приказка. Нали ви казах? При нас всичко е като в приказките. И може би, преди да си въведа финалния текст, само ще кажа, че и Стефчо автографа се обади и каза, че ще дойде след малко. Поздрави целия ни екип. Така, чакваме го, разбира се, как ще го пропуснем и той ще получи своя подарък. Аз, мили зрители, ще завърша както започнах. Глеждали ли сте се в зимното вечерно небе? На него искат безброй звезди, но една от тях искри с особена сила. Тази на звездните, талантливите, искрящите, сияещите, можещите всичко хора. Да, такива са талантливите жители на страната на Асия, в страната на талантите. Прегръщам ги всички с обич, с тяхна помощ реализирахме днешното издание, с тяхните красиви песни и послания, които те изпратиха към нас, за да ги предоставим на вас, нашите зрители, за да ви изтоплим, да ви изгреем, да ви усмихнем в празничните дни. Благодаря на всички ви от сърце. Гледайте всички издания на Асия в страната на талантите, а това специално днешно издание ще се повтори тази събота и неделя, съответно от 13 часа в неделя, навръх нова година и в събота от 13 часа, неделя от 13, 21 и 50 вечерта. Светли коледни новогодишни празници, бъдете здрави от името на целия ни екип. Очаквам ви да си получите подаръци. Прегръщаме ви още веднъж и до новата година. Чао!